Здравейте, аз съм Алекс и в днешното видео ще ви покажа как може да се направите този нежен маникюр с цветя, като за целта ще използвам тези ваденки за ногти, които намерих съвсем наскоро. Ако искате да видите как се прави, нека да започваме. За начало нанасям основа на всичките ногти, за да ги предпазя. Сега нанасям два слоя бял лак на безименния пръст и оставям да изсъхне, като за да стане това по-бързо, слагам бързо съхнещ топ лак. На всички останали ногти нанасям два слоя от светло-розов лак. Реших да нанеса топ лак на всички ногти, за да изсъхнат равномерно. Ето това са ваденките за ногти, които ще използвам за декорацията днес. Както виждате, инструкциите са написани на много страни на английски, нищо не ми се разбира, но аз ще ви кажа как става. Ето така изглеждат цветя в жълто, розово и синьо. В допълнение към това ще ви трябва ножичка, с която да ги разрежете. Аз използвам кухненска ролка за напояването и, разбира се, вода. Изрязвате тази част от лепенката, която е подходяща за ногта, който искате да декорирате. След което измервате размера на ногтите и изобляте краищата, за да ви е по-лесно почистването след това. Ето така изглеждат моите, когато са готови. Сега е ред за забавната част. Отлепете фолиото, което е върху лепенката, и го поставяте с цветовете надолу. Натискате съвсем леко, за да залепне, и след което с напоения тампон с вода просто притискате. Все едно е време на татуировка, като тези, които си правихме, когато бяхме малки. Натискате равномерно навсякъде, за да сте сигурни, че се е отлепило, след което просто премахвате. Края, който е останал под ногите. Изчеткана по една слънчочистител, почиствате, става много лесно, както виждате. Това, което ще ви препоръчам да направите, което аз не направих, е да оставите тази лепенка да изсъхне напълно за няколко минути и след това да нанесете топ лак, тъй като когато аз нанесох топ лак, не изчаках лепенката да е напълно суха и може би заради съдържанието на вода все още, цветовете леко се размазаха. Ефекта се запази и седи прекрасно, но ми се искаше цветята да са малко по-разпознаваеми. Това е маникюрът. Много забавно се получи, много е сладко. Получих много комплименти за този маникюр. Такива лепенки можете да купите от интернет със сигурност. Долу ще оставя линк към сайт, от който можете да си купите. Но тези конкретно ги купих от едно магазинче под вкъщи и цената им беше 2 лева. Надявам се маникюра да ви е допаднал. Ако е така, харесайте видеото и се абонирайте за канала ми. Качвам видеа всяка седмица. И като стане дума за това, искам да се извиня, ако пропусна седмица през едните летни месеци, тъй като ще съм в САЩ и ще работя. Ще правя всичко по себе си да качвам видеа всеки петък, но ако не мога и прескоча петък или станат малко повече от 7 дни между видеята, предварително се извинявам. И сега нещо забавно, коментирайте отдолу кой е любимия ви цвят. Много ми е интересно. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!